Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Pencil, Bucket, Vert... Остров, Airplane, правили сме. Знаеш какво, да ще направим такъв селскостопански самолет? Какво ще кажеш? Айде. Така, защо го прави жълт? Защото това е много хубав цвят за самолет. Мен па не ме кефи. Коя е предната част да му направя перката? Е, това е предната. Гледай сега как ще го направя. Ще стане златен. То си е буквално златен. Добре. Опа. Тук отвътре му направи всякакви неща. Стой. Кое мога да взема? А. Стой са. Не бе. Три. Така ли му е само перката отпред? Да, само една му е. Каква само една му е? Ай така. Четири. С четири ли? Добре. А, само те питам, какво е това? Аха, сетих се какво е. Ясно. Само ще ми трябва нещо, което да наподобява желязо. Така. Намери го перфектното. Ето ти кварц! Не, кварц! Само че цял блок, стой, да ти дам цял блок, стой! Ето ти цял блок. А, добре, ти си взел. Или не си взел. Не съм си взел. Добре, стой. Ще го сменя. Има ли значение? Еми, не знам, чакай. Може да има разлика в цвета, затова вземи това. Добре, давай. Аз тук ще слагам стъкло. Само може ми кажеш колко дълго го направих, че не да забравих. Ми, не знам. Колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, добре ли? Виж бе. 8, 9, 10. Стой, че го правя. Така... Ти си спеца по тия самолети, не аз, така че... Мръдни. Мърдам, стой. Дебел. А, чакай, във сега така трябва. Стой, слагам тук дръжка, слагам... Стерс, ето така... И тук ще има един вилиджер, който да кара. Дай ми червен или някакъв друг цвят. Много обичам, когато не можеш да намериш нещо сам. А, това даже изглежда като пилот. Паси пича. До тук трябва да е това. Не искам да се килтвам, но ще се килтвам много скоро. Защо? Видях какво да направих току-що. Какво съм направил? Защото това въобще не беше идеята за кокпита на самолета. Ми откъде да знам, аз те питах. Е, ми аз се опитах да ти отговоря. Е така, супер. Добре, а назад как го правим? Чакай. Колесниците отивам да го ги направя долу. Добре, давай. Аз ще спра със задните, за споко. Надявам се. Довери ми се. Трудно. Не съм чак такъв инвалид, бе. Опа. Затова ще използвам бяло. Така. Колко блока беше? 4, после 3 и 2. Явиш! Стой, 10 секунди. Чакай. Така, как ти се струва? Лично. Ча ти помогна. Добре. Ей, направихме нещо хубаво с тебе, не мога да повярвам. Стой, добре, супер става. Само отзад е последното колелце. Чакай. Това трябва да го махнем е така. До тука. Опа. Това го запълваме. Тук е запълнено. Тук не трябва да има още една връзка. Същност по-скоро и така да е връзката. Стой. Виж. Връзката ще я преместа. На два блока навътре. Опа и така.
Какво ще кажеш? Ако трябва да му направя червенко. Не са ли му много големи колесниците? Те са големи на старите самолети. Окей. Okay. Всъщност перката не е ли по-добре триъгълна, а не 4? Не знам какво говориш в момента. Чакай. Триъгълни и 4 и с 4 има. И от двете има. Ми с триъгълна според мен ще... И преди че търва плоскава се, преди че търва тези самолети са плоски, е така. Ама не може да е залепено! Е така са, виж бе, виж. Да, ама не може да е залепено перката, чакай! Добре, ето, на. Стой са, сега си изгубих блокчето, стой. Той че ще останем без... А... Защо? Окей. Okay. Така, дизайнерско решение. Дизайнерско решение, окей. Okay. Така, какво ще кажеш? Става. Или не става? Не, не става така, така е по-грозно. Очаквах да е по-хубаво, не става. Така, окей. Okay. Готово. Еми, супер е! Мене ми харесва много. Идеално. Еми, имам един доста приличен и... Чакай, различен от предишните самолети. Да, така е. А, тука липсва нещо. Е така. Да, готово. Е, брат, това доста добре стана, бе. Пфф, че даже уникално. Да... Чакай, имам още една идея. Не... Та идея, можех да добавя фарове отпред, ама... Да, ай, там отстрани. Нямам време. Окей, да видим останалите какво са направили. Малко са малки перките между другото. Този тук ще ни е голяма конкуренция. Репорт. Искам да видя как го бандват. Искам да видя как го бандват. Не, няма спечели. Ще спечели. Така. Това е... Да, още един голям. Чакай! Хем е такъв, пътнически хем е с предна перка, вау! Това какво е? Маса. Само да ти кажа, трябваше да направиш доста по-големи перки. Те са... Още един аерплейн. Няма двигател този, обаче и крилата са му наобратно. Виж как са му наобратно крилата. Така, и ето го нашият. Имаме Legendary веднъж, Epic веднъж. Два пъти Legendary ми не заваляха диаманти, ама отново счупени крила. Вау! Това нещо, ако полети, му дам 1000 лева. Сега дори няма да го гласувам. Кой е това? Това е космически кораб, това не е самолет. О, пиксел арт самолет. Ох, как забива! Тук имаме... Тиранозавър самолет. Постарали са се. Така ли мисля? О! О! Самолет! Брат, толкова къси самолетите, брат. Не знам. Не, някога във въздух той ще прави 360 км. Удри! Вдигнах и ниво! Колко точки? 121. Ехе, с доста голяма разлика пред втория. Браво, браво. Тук ги размазахме. Alien. Извънземно ще. Искаш ли пиксел арт извънземно? От той стори извънземното, помниш ли го? Играчката, пиксел арт. Така, сети ли се? Почвай го ти, да, почвай. Чакай, махай го това. Кво ти стана, бе? Задайх се. Така, почвам от тук съм обувките. Така, едната обувка готова. Едно разстояние трябва да има, чакай. Не. Ей така, ей така. Еднакви сте, нали? Окей, стоим. Ти му при главата. Е, няма как да му направя главата, трябва тялото да му изградим. Нали знаеш, че има клан някъде? Ей, тук клана да съм отгоре. Стоя, ще го сложа. Ей така, това ще го щупи. Така, клан. Са нагоре, шпари, да речем да още 3. Не. До тука. А, расте. Ого. Смъкни клан. По-надолу ли? По-надолу. Да, той беше толкова късокрачко. Така. Само 3 блока нагоре. Още. Окей. Okay. Така. Мале, от кога не съм го гледал това и съм забрал как изглежда. Така. Добре, супер става. Така, стои малко. Оп. Тука да му започва ръката, ма как да я направя? Виж, къде я почвам аз? Стой. Така. Виж как съм я направил точно, бе. Не, кое, ръката ли? А ти се направил? Ама твърде слаба и така по-скоро и така. Не. Така е по-добре. Иначе е слаба.
Моите е по-добре. Ето да, аз я поправих твоята, виж. Тялото му иначе да, е така, е така, е така, е така, идеална, стой. Само е напри същата. Ох. Стой. Напри същата. Това ли му беше значката? Така, нагоре главата му беше зелена, нали вече? Какво слагаш, бе? Почва ли му правиш глава? Окей, чакай, опитвам се. Това мисля, че обаче не е точно зелен. Давай, давай! Така ми харесва. Да. Знаеш, че аз обичам lime green. Нищо, какво? Главата? Това ли е центъра? Да. Той какво имаше отгоре? Кръст ли имаше на главата? Какво беше? Нямам си никаква идея, какво има на главата. Май така беше. Чай са. Е така, два блока. Кво е станало? Добре, започвам да му запълвам главата. Стой. Не следиш как го правя, това става. Не, аз го правя по мой начин. Си го направя малко по-голямо. Ако мислиш, че знам горе-долу как изглежда, ще е хубаво. Чакай. Ай. Тука май запълни. Чакай, че fuck up на... Да, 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 яс. Стой. Така ли трябва да е? Брат, какво му направиш? Ти тук е нещо да стана от главата му. Какво правиш? Стой. Ма не ги запълни така. Просто майя там запълни ги така. Не, от тази страна нещо ти куца. Почвам да ги... Не, а, виж бе, виж! Майко, ама ти не си... Защо? Ти си го направил по-навътре. Чакай. Стой. Управи ги ти. Стой! Колко време имаме? Минута и нещо, ще стигнем. Виж, по очите ще се ориентираш най-лесно. Ти си объркал ухото, не моето. Не съм. А, напротив. Виж. На мене стана. Окей, дай по-бързо, че нямаме време. Имам предостатъчно време да го очертая. Да се надяваме. Така, стой само да видя... Стой! Ще го оправиш после. После аз... Ма ти така ми пречиш по принцип, реално. И... Няма как. Дай ми черното. Окей. И сега трябва да му направя една мазна усмивчица. XLR-овете изглеждат грозни, ако не ги очертаеш в черно според мен, така че... Ех, виж колко яко стана, бе. Кво? Кво правиш там? Криво е. Кое е криво? Криво е. Брат, не си личи! Аз не... Изглежда се едно малко настрани и в профил гледам на себе. Да, аз не виждам къде е кривото, ама окей. Значи си сляп, промий си очите. Еми от съжалявам, ама не мога да видя един блок разлика, брат. Това е костенурка нинджа. Само че болна от някаква болест. Извънземно. Вау, страхотно извънземно. Летящата чиния е супер. Ама извънземното не е. Това е... Уу, тия малките извънземни. А така... Само че това прилича на човешко. Нещо. Това е ужасно. Е, това е извънземно. Огромно, грозно... И нещо, което ти би направил. Майко! Майко! Какво? Чакай, как? Това е дракон, който беше... Как го е направил толкова бързо? What? Това главата не ми го побира. Добре, това е направо брутално. Нещо не разбирам как ги правят тия неща. Нещо, брат! Малко сладурче! Малко сладурче! В смисъл, хората, буквално двама-трима сме направили някакви миниатурни неща и някакви двама, брат, това беше изграндил света. Това е първо, ние сме на трето. Еми, хора, в смисъл, what the hell? Кога, как сте направили такова нещо? Защото само това правят. Сигурно?
Смисъл, това нещо, ако не си някакъв професионален билдър, не знам как би го направил. Вау, първата постройка самолета стана брутална, след което и извънземното не беше никак зле, но тези двамата бяха направили нещо уникално. Надявам се все пак епизода да ви е харесал, ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!